Кантора 056 ви представя новото си ексклузивно предложение – обзаведен тристаен апартамент в комплекс от затворен тип Green Life Beach Resort. Комплексът разполага с множество открити басейни, частен плаж, парк, детски площадки, ресторант с градина, открит бар, паркинг, фитнес, сауна и 6 тенис корта, игрище за баскетбол и мини-футбол, денонощна охрана и видеонаблюдение. Жилището е с площ от 98 квадратни метра и се състои от коридор, всекидневна с кухненски кът и кът за хранене, 2 спални, баня с тоалетна, отделна тоалетна, една голяма тераса с глед към море и басейн и една по-малка с гледка към двора. Апартаментът е добре поддържан и няма нужда от никакви ремонти или довършителни работи. Обзавеждането и мебелите в имота са в изключително добро състояние. Green Life Beach Resort се намира в непосредствена близост до пясъчните дюни на Плашен Каваци, в подножието на Странджа планина и до един от най-древните градове по южното ни Черноморие, а именно град Созопол. Архитектурата на Green Life Beach Resort в средиземноморски стил допълнително допринасят за максимален уют и задоволява потребностите и желанията, дори на най-взискателните вкусове. Богато озеленените площи, множеството басейни, уютните алеи осигуряват комфортен престой, предоставяйки спокойна семейна атмосфера. Луксозният комплекс Green Life Beach Resort се намира на първа линия море, само на 3 км от град Созопол и на 30 км от град Бургас и международното летище. Моля, не се колебайте, а се свържете с нас още сега на телефон 08850 56056 или посетете офиса ни в град Бургас, който между другото е на много лесна локация в близост до центъра. Запишете си адреса: улица Марица номер 80 и едно етаж, първи офис, 3 зелената сграда, срещу тоха условия за оглед на този имот. Кантора 056 е член на Национално сдружение Недвижими имоти и администратор на лични данни. Огледи се провеждат след предварително посещение на офиса ни. Преди огледа се подписва договор за посредничество, чрез който регламентираме взаимоотношенията си. Ако сега не е времето ви за закупуване на ваканционен имот, споделете този клип с ваши приятели, на които им предстои такава покупка. Може да се окаже, че този апартамент е точно за тях. Green Life Beach Resort. Твоят нов летен имот те очаква.